това. Смирена и скромна си, Калинката в тебе вижда аз. Бъди откровена с мен, силата е в нас. Разбрали? Да търся мир, кораж, любов, това от векове съм най-добра. Намерили аз две сърца, те влюбени ще победя страха. Точно аз, няма ли някой друг? Точно ти, силите с теб са. Как така аз ще спася света? Просто вярвай в това, Калинка си ти. Не всъщност не съм, силата е в теб. О, моля те, спри с това. Дай часа, ще похрана в сън. Повярвай и себе си. Бъди. Не разбирам. Нека ти обясня. Калинки намирам аз от много години. Те с злото се борят и са смели и мили. А що заплаха надвисне и тъмнина наближава, Калинка винаги идва да ни защитава. Битка ще се спусне, от това не ни е страх. Дори и силите в мрака ще треперят пред нас. А що повярваш за миг и видиш силите си, ще разбереш, че супер Калинката си ти. Я ми обясни, ще видиш ти какво и кой, щом те превърна в герой. Не дей, моля те, спри, с това престани. Този живот няма как да е мой. Аз не съм твоят герой. Калинка не съм, не мога това. От страшния мрак света да спася. Калинка не съм. Колко още да говоря, чуй ме най-накрая. Времето изтеча, аз с теб не си играя. Знам, че не е лесно да се бориш със света да спася. Ясно ще трябва вместо теб да държа. Що ме вярваш, ще ти покажа. Калинка си ти. Знаете, че имам единствената, която почивам и те ми звънят. Това няма да им го простя честно. О, да, ще им обясня аз утре. Тук няма нищо. Пълна загуба на време. Я чакай. Какво е това? Еха. Първо песен, сега йо-йо, после чаен сервис. Какво? Аз къде съм? Бонжур. Какво си мислиш, че правиш? Аз... Това е опасно място за една дама. Извинявай, не съм девойка в беда. А ти кой си? Черния котарак. Познавам ли те? Аз съм новият герой в града. Аз ще спася света. Ха! Стопки космили! А ти какво точно си? Голяма диня? Извинявай! Ставаш за помощник. Какво? Аз ще спася света! Също. Със сигурност. Нахлуваш тук с гръм и трясък. Издаваш всяко свое следващо движение. Опа! Тук с елемента на изненада. Чувала ли си за примамки? Не разбирам какво става. Нещо не е наред. Ти просто върви след мен, помощнико. Аз не съм...
Имаш ли план? План ли? Дали имам план? Имам повече от план. Имам 9 живота. Опустошителната сила на унищожението. Нощно зрение. Супер изострени сетива. Вау! Нищо не ми се изплъзва. Да не споменавам. Оръжието. Тази. Джаджа. Всичко в едно. Готови за атака. Изглежда нещата потръгват добре за вас. Дай на мен, помощнико! И победителите! Черният кударок! Помощник! Ти какво правиш там? Помогни ми! Това е първият ми път! Какво? Това да не е Диня. Гази ти! Щом си кударак, защо не падаш на краката си? Музика за ушите ми! Предаваме на живо от атаката над Нотърдам. Това беше невероятно! О, леле! Вие видяхте ли я? Тя е герой! Героиня! Май стигнахме дъното. Поне рибата е прясна! Добре ли си? За мадам шампанско, а за мусю само вода. Имаш колкото си искаш. Чакай ме! Чакай! Чувам го, мамо. Идва. Прикачване на влака за тези снимачи. Нати! Кой е героят сега? 2 точки за черния кударак. И 0 за гаргойла. Стой! Колко изглежда. А? Колко са Донеси! Не бях прав! Не носи! Не носи! Съжалявам. Какво става? Не знам, изглежда сериозно. Добре, че Маринет е у дома. У дома? Ще закъснея за вечеря.
информация. Това не са добрини, а само новини. Котарако? Радвам се, че си добре. Не е зле за помощника. Намерете ги! Бързо, хайде! Какво беше това? Това е Акума. Чакай, кой е там? А, кой всъщност е този тип? Преди да питаш това, трябва да откриеш кой всъщност си ти. Какво? Не е трудно, той е Лут. Още мисля, че приличаш на Диня. Ще спреш ли? Голяма Диня. Лут! Голяма Диня. Лут! Голяма Диня. Лут! Голяма Диня. Стоп! Ти, Калинке, имаш силата на сътворението. Голяма диня. А ти, Черенко Тарако, имаш силата на унищожението. Супер! Очевидно. А ти откъде знаеш всичко това? Трябва да победите Хокмот заедно, защото той използва яростта на хората, за да ги превръща в тези ужасяващи чудовища. Хок, кой? Спрете ги и хванете техните акуми. Да, лесно е. Това си го мога. Не, по-силни заедно. Само така може да се постигне перфектният баланс между ум и сърце. Иначе няма да победите Хокмот. Аз не съм искала това. Да, разбирам. Страх те е. Провалът не е враг, но страховете са. Бъди мой помощник и всичко ще е наред. Аз не мога да го понеса още дълго. Чакай! Ще те видели отново? О, да! Мечтите ти и в моите кошмари. Или пък да изчакаме да ни убият и да се срещнем в подводното. Ай, що? Еха. Тъжен сам, без мечти, аз живея. Ден поди ден се така. Мисля и търся, но как да намеря моето място в света. Колитам нагоре през нощния мрак, как приказно свети града. Търся надежда, усмивка една, и няма ли край до кога? В този миг, в който аз нея види, аз живея, всеки ще го потвърди. Може би тази нощ всичко променя, тук в Париж, щом си ти.